Бонжур! Лепет се паси. Или по-точно, макароните са лесни. Лепет се паси. Френските макарони. Нещо толкова малко, а толкова скъпо. Тая кутия струва 12 лева. И макароните са... ужасни. Защото не сме ги направили ние. Затова започваме с рецептата, която разбира се не на български език. Диктувам. Яйца, бадемово брашно, захар, пудра захар, цвят по избор, ванилия, масло и лимонена киселина. И щипка любов. Започваме с яйцата. Трябват ни 100 грама белтъци. Това днеска го купих и вижте, дори тук има стикер на Франция. На нас са ни нужни... Всъщност не знаете колко яйца са ни нужни. Това беше трик. Що не слушате? Искате ли двойка в бележника? И аз така си помислих. Трябват ни 100 грама от белтъка. Ако единия жълтък се разплока, преди да сте взели само белтъка... Game over! 80 грама. Мале, аз съм забравял колко мизерия правя в кухнята, като готвя. Добре, къде е хавлията? Така. Станаха 115. Ние сме точни! Трябва да излеем малко, съжалявам, но това е грозната истина. 101! Чакайте да видим рецептата също. So, pro tip. A really easy way to separate your whites from your yolks is to actually use your hands. Не е лесно да ги разделя, дека вече са тука. Слушайте истинските готвачи, не е тука някакви просто с 21 милиона последователи. Чегата на страна по-лесно ще ви е, ако ги разделите преди да са вътре. This is the time to break out your food processor if you have one. So we're... не нямаме food processor. Айде, непобедимите жикта. We're gonna add our dry ingredients to a food processor. We'd recommend pulsing it at least 10 times, but... 10 пъти трябва да го пулсираме това? Ако нещо не стане, няма да вините мен, ще вините тях. Слагаме си в food processor нашите брашна. 140 грама. И сега сега се чуете. Добре, защо трябва да го блендираме? Може ли без? Може, но самия макарон няма да ви стане тънък и ще стои на бучки. Самото брашно, вижте каква голяма буца има. Трябваше да поръчам бадемовото брашно на Jim Beam. Здесь от вас, които искат да си купят добавки, билото, азотни бустери, протеини, облекло за фитнес, мъжко или дамско, или бадемово брашно. Може да използвате код RIDE5, по този начин ще подкрепите мен и по този начин вие ще получите 5% отстъпка на качествени добавки. 140 грама. 130 грама пудър захар. Готово. 4, 5. Another tip to get that really smooth surface is to sift your dry ingredients a few times. Още една купа не трябва. Със сигурност е имало нещо мокро тук. Буквално седя вече около, мисля, че 25 минути. Просто си купете голямо сито. Следващата стъпка. Start off by beating the egg whites with a pinch of salt. That's just gonna help stay moist. Още една купаница. По принцип, аз никога не съм харесвал Франция. За всичкото отгоре, освен круасаните, тук нямат. И миналата година, като бяхме в Париж, освен... Чакай, бе. Да ядем багети и круасани, нищо друго не правихме. И да видим Айфел атакува, но честно да ви кажа... След като видите какво правим, взимаме си яйчицата и започваме да ги бием, докато не станат на пух. Само че аз осъзнах, че тук трябва да сложим боята, затова не искам да усирам тая купа. И докато не стане по този начин яйцата, нищо друго не съм слагал. Не съм слагал сол, не съм слагал никакви други тъпоти. Слагаме именно лимонна киселина, около 2 грама. И вадим още една купа. И слагаме в тази купа 80 грама. Какво? Не подразам. Исках само да отбележа колко съм бесен, защото осъзнах колко прибора и чинии имам да мия. Още една важна част. Не добавяме всичката захар, а постепенно слагаме по-малко. Защо? Защото кой ще ми даде пари? Пряк. Следващата стъпка. So if your peaks are stiff enough, you can actually flip a bowl upside down without anything falling out. Правим ли го? Правим ли го, питах? Яй! Яй!
lastly, we're gonna add our food cup. Добре, слагаме ванилията, една чайна лъжичка. Вижте, толкова много се трудихме за това нещо. Няма как в момента да го усерем. Погледнете! Казаха две мале! Казаха две капки. Мисля, че е достатъчно. Сега внимателно, защото имаме бяла маса, бяла кухня, бяла тениска. Хора, това няма миен. Това достатъчно ли е като цвят? Third of the dry ingredients to the meringue. Now we're going to macronage. That's the technique of folding the dry... Трябва да macronage. So there's not an exact number of times that you need to fold the batter. It's really just something you want to keep an eye on. Добавяме го тук и започваме да бъркаме. Това ще е интересно. Е, коя беше онова? На Play-Doh май беше, имаше едно нещо, дето го пускаш във водата и то става като пясък. Обаче като го извадиш, то става във вода. Не знам, кой беше там? Бе, някакъв специален пясък беше. Нека видим. Това прилича ли... A tried and true test is to do the figure eight method. One of the biggest mistakes people make is either undermixing or overmixing their batter. Once it's all incorporated, go really slowly and keep practicing that figure eight. Трябвало да можем да направим фигурата 8. Фигурата 8. Цифрата 8. Сигурно виждате шейкера, който използвах за блендер. Да. Тъй като въобще не се сгъстява и въобще стои на много големи бути всичко, смятам отново да започна от начало. Бонжур! Макароните са лесни. Вече е готово новото брашно и успяхме да напишем осмица с него. Между другото, хора, отнеме 3 часа. Моля ви, харесайте видеото. В смисъл, вижте го. Много по-финно е. Следващата стъпка. A lot of recipes call for silicone mats, but after numerous tests, we found that they can actually make the cookies a little moist. Parchment paper will really dry your macarons out, which is what you want. This was one of my personal biggest revelations during testing. Това професионално устройство си нямаме идея как се казва. Оу, ма това е май съм многократно употребен. Трябва за 5 минути да го накисна на 90 градуса. А, не. Нямаме цял ден. И сега го пълним това ми. Не знам вече хора, тази рецепта наистина ми разказа играта. Буквално нямам абсолютно и никой от вас няма право да говорим за това колко скъпи били макароните. Да, скъпи са. Защото процесът е буквално мъчение. Е, кое това е малко макаронче, бе? Трябва ми още кръв на смърф. Make sure you do not skip this step. Dropping the tray is going to help eliminate any air bubbles. Трябва да ги блъскам? Let the macarons rest at room temperature for 30 minutes to an hour. 30 минути почивка. Минаха 30 минути, затова е време да ги сложим във фурната за 15 минути на 150 градуса. А сега е време да направим пълнежа. А именно френски крем. Разбъркваме 5 жълтъка, разтапяме 100 грама захар с 50 мл вода, след това добавяме 200 грама масло. Ето какво стана с първото тесто. Може да ги наречем провалчетата. И ето го с второто тесто. След още един час приготвяне и сито и не знам си какво. Да, станаха на балончета. Мажем си филията. Трябва да има много крем. Това е моя, а това е вашия. А този е купен. Ха! Вижте го, нашия макарон е колкото 3 пъти, колкото 4 пъти едно такова. И вкуса е 100 пъти по-вкусен. Имам две забележки към мен, или по-скоро вие да се научите от моите две грешки. Номер 1 трябваше да поблъскам още повече, за да излязат именно тези балончета. И номер 2 е да имам специална хартия,
която да има обозначено на тях колко точно тесто да слагам, за да станат перфектни кръговете. В крайна сметка, заслужава ли си 6 часа? Абсолютно не.